Как да спра да се фокусирам върху проблемите си и да имам доверие, че всичко ще се нареди. В първата част на това видео те попитах, ако знаеш, че проблемът, който имаш в момента, ще се разреши след 6 месеца, как би живял? Може би се чудиш как да се радвам на живота, как да съм спокоен и как да имам доверие, когато преминавам през толкова много трудности и предизвикателства. Това има много общо с капацитета на твоята нервна система, с способността ти да държиш две противоположни преживявания едновременно. Скръб и радост, гняв и наслада, несигурност и доверие. Не става въпрос изобщо да не се притесняваш, а да не оставаш заклещен в притеснението. И това не се постига чрез позитивно мислене, а чрез промяна на вътрешното ти състояние, чрез въплъщение на противоположното преживяване. Колкото повече си позволяваш да изпитваш негативните емоции, толкова повече ги освобождаваш и освобождаваш пространство и за позитивните. Защото ако искаш да се чувстваш добре, ако искаш да чувстваш позитивните емоции, трябва да чувстваш и негативните. Не можеш да чувстваш избираемо. Не замиташ притеснението под килима, а се учиш да язиш вълната от емоции и така увеличаваш капацитета си. Защото животът няма да спре да те среща с предизвикателства. Ти можеш да изградиш капацитета в нервната си система, да бъдеш с тях, за да не пропускаш да живееш.